Гостуваме в малката репетиционна зала на студентски театър Пирон. Младите хора усилено разучават репликите си от новата постановка, която подготвят много шум за нищо на гениалния Уилям Шекспир. Настроението им обаче е приповдигнато заради предстоящия купон, посветен на 8 декември. Преслав Каранедев е бъдещ учител по информатика и математика и за първи път ще празнува. С силно желание да забравя всичко, което съм научил поне за момент. Да се върна към малко по-човешко съзнание. Още по-весел ще бъде празникът за Дилян Петров, който в момента е студент в специалност телекомуникационни системи, но преди това е учил за актьор. Ще бъде хубаво, ще бъде забавно. Този път, на домашно. На купон? Да, на купон. Къде? Сега, къде да... Не издавате къде. Да, това е служебна тайна. Който както реши, по принцип, повечето избират да отидат на дискотека, да се съберат на вила, на хижа. Някои се напиват до без памет и така, аз не съм от тея. Деница Филева е третокурсничка и е бъдещ менеджер. Тя вече има натрупан опит в отбелязването на 8 декември. Надявам се много приятно да се празнува. Ще видим. Първо на Механаша ходим, след това най-вероятно някъде на клуб или на дискотека. Още не сме решили. Колко ви струва удоволствието 8 декември? За сега 30 за Механата, оттам нататък вече не е сигурно. Е трудно, все пак сме студенти, ама ще се справим някакси. Никога липсата на пари не са били пречка за младите хора да отбележат подобаващо студентския празник. Това личи и по пълните заведения, хотели и хижи на 8 декември. Но по-важното е ние като общество да се умеем да направим така, че след завършването им да останат в България, а не да бъдат поредните образовани българи, напуснали родината. Честит празник на всички настоящи и вече завършили студенти!